Развитието на бебето ви през 21-та гестационна седмица. През 21-та гестационна седмица бебето ви тежи около 300 грама и разстоянието от върха на главата до седалището е около 16 см. Подобрява се способността му да преглъща и то поглъща доста от околоплодната течност. Това не е само тренировка за живота след раждането. Околоплодната течност му набавя и допълнителни хранителни вещества и вода. Може да бъдат забелязани промени в активността на движенията, когато сте приемали определени храни, например съдържащи кофеин напитки, които ги активизират и дразнят неговите рецептори.